Замислял ли си се, защо понякога усещаш, че можеш много повече, но нещо те спира? Ами ако в теб има цял кочан с златни зранца потенциал и ти още не си ги посял. В следващите минути ще разбереш защо животът ти прилича на нива, какви условия са нужни, за да поникнеш истински и защо понякога само ставяш дарбите си да изгният. Когато слизаш тук, на земята, ти не идваш празен. Носиш със себе си определен набор от ресурси, таланти, качества, способности, възможности. Представи си, че твоите възможности са като царевичен кочан. Всяко зрънце е част от твоя потенциал. В теб има повече, отколкото предполагаш. Но едно зрънце не става растение, ако остане в ръката ти. То трябва да бъде посято. Същото е и с теб. Ако не посееш способностите си в действия, те остават просто идея. Нереализирана възможност. За да се развие всяко зрънце, му трябва плодородна почва. Нужна му е светлина, нужна му е вода, нужна му е грижа. И на теб ти трябват правилните условия. Трябва ти среда, в която си подкрепян. Хора, които ценят усилията ти. Любов, която те насърчава. Пространство, в което можеш да растеш. Ако посееш зрънцето на тъмно място, то няма да поникне. Ако го оставиш в сухота, ще изсъхне. Ако го удавиш във влага, ще изгние. Същото се случва и с твоя потенциал. Ако стоиш в среда, където не си оценен, ако криеш дарбите си от страх, ако не предприемаш действия, твоите зрънца просто се разпиляват. Но когато започнеш да действаш, когато избереш да вложиш усилие, когато споделяш добротата си там, където тя е приета, с благодарност, тогава става нещо удивително. Потенциалът ти не просто се проявява, той се умножава. Колкото повече даваш от светлината си на правилното място, толкова повече сила получаваш обратно. Както семенцето расте под грижата на слънцето, вятъра, водата и земята, така и ти израстваш, когато си в подходяща среда и не се страхуваш да бъдеш това, което си. Твоят потенциал чака. Въпросът е, ще го посееш ли? Ако това послание те докосна, напиши в коментар. Днес посявам своето зрънце. Абонирай се за канала, ако искаш още вдъхновение за личностно израстване и осъзнат живот. Сподели това видео с човек, който има нужда да си спомни колко потенциал носи в себе си. Защото нивата е твоя, семената са в теб, а реколтата зависи от това, което ще направиш днес.